Здравейте, потребители на YouTube. Днес отново ще играем FIFA и да започваме. Изтеглих и я свалих наново, защото нещо ми се бъгна. Окей. Това ми е състава. Не мога да играя в FIFA, но просто за забавление. Гад. Ще ми дадат той от тук. На World Class играем. Браво, браво, Торес. Браво. Ако не сте гледали миналия клип, след играта пак ще ви покажа отбора ми. За малко ще да вкарам тук, но ето че вратарят успя да спаси. Това е гол. Облак. Оу, този облак. Извинете. Това не беше доста хубав пас, но все пак той успя да се спре. Вела сега. Окей. Тук ще почнах един турнир. Аз го сложих на зелено, сега пак ще го играя. Окей. О май гад. Мислях, че на World е по-добри. Окей. Окей, сега не е шанса. И отново напомням, че при 70 или 50 абоната ще има giveaway на много coins и на някакви игри. Даже може да раздам и клавиатура и мишка или някаква такава глупост. Ще видим. Има още доста време, докато съберем толкова. Мерси на Александър Христов, че ми рекламира канала. И така. Днес аз имах възможността да му дам малко койс. За жалост, ако имах повече, ще да му дам. И скоро отново ще мога да му дам. Окей. Искам да пусна някоя резерва. Окей. Кавани ще пусна малко да поиграе. Каванито. Ето го. И Кавани, който влиза. Окей. Малко съм болен. И в миналия клип нещо се бъгна с микрофона. Сега ще видим дали пак ще е така. Ако пак е така, ще намерим начин да го оправим. Окей, браво. О, добре, това беше горе-долу добре. Силно бързачо. Коке сега, Коке. Угърна Коке. Опа.
Ако, ако се стигне до Дуспи, ще излезе, защото аз не мога да играя Дуспи. Няма да се стигне до Дуспи. Това ще е загуба. Освен ако не мина целият отбор и не вкарам, но това не е възможно. Айде де Кавани. И малко съм болен, отново казвам. Затова. Окей. Доста добър състав обаче имам, но за жалост не съм добър колкото него. И първа игра, първа загуба. За жалост. О май гад, yes! Yes! Браво бе, Хамес! Браво бе, Хамес! О, това не съм го очаквал. Леле. Окей. Епизодът продължава. Хамес успя да ни помогне. Окей. Патрисе Евра ми се падна от пак. О, и това е 2-1. Какъв обрат само Кавани. Да видим отново. Грешка тук на защитника и Кавани нямаше как да пропусне. Окей. Имаме една промяна в отбора. Ще ви я покажа. И край на първото време в продълженията. Окей. Доста добре се справяхме сега. В началото малко фейлнахме. Как обърнахме резултата, беше доста добре. Колко е сега? Шанс за да реши мача, а не. О май гад. Корнер. От корнери често вкарал, но за сега не ми е проваляло на клип. Или пак е, не помня. Окей, готови сме. Ще ви покажа отбор България. Ето го и моят отбор. Испански. Само Азар тук съм сложил. Кавани 99, Джаксън Мартинес. Това е Имобиле, Икарди, Швайнщайгер, който ми се падна от пак. Вието, Гризман, Шурле, Коноплянка, Янтео, Данте и окей. Тук имаме още един Кавани. 59. Окей. Хонда, Кипасия.
И тези тук, Джонес Бендер, Гладрадо, Варандармиян, мога да ви ги продам, ако искате, пишете в коментарите. Мерси, че гледахте клипа, абонирайте се, харесайте. На 50 или 70 абоната ще има много голям giveaway, коинс, игра и може би нещо друго, което ще пратим по аккаунта. И това е от днес.